Елена и Марина съм днес и имаме важна работа. Какво ще правим? Ще доставяме биоплодове. Къде? До офисите в София. Имаме много поръчки, така че давайте да тръгваме и да се залавяме за работа. Чакайте, чакайте малко. Връщаме лентата. Яде ми се нещо сладко. Колко пъти на ден тази мисъл минава през главата ти? Шоколад, вафличка, торта. Има и друга сладост. Елена и Марина не са само приятелки, но и мечтателки, които знаят, че радостта от сладостта е в плодовете. И за да спестят тичането до най-близката сладкарница, те доставят една торба свежест до офисите. Плюс доза усмивки. Когато ти си в офиса, си съсредоточен в работата си и е изключително трудно да мислиш за здравето си. Просто забравяш. Като цяло фирмите много искат да ги задържат в офиса, колкото се може по-дълго. Може би има вендинг машина с шоколадчета, има разни газирани напитки и така нататък, но здравословните неща някакси не си намират толкова мястото в офиса. Това е проблема, който ние искаме да разрешим. Хората да имат достъп в офиса до свежи, чисти плодове и зеленчуци. Започнахме тази дейност, която е доставка, без да имаме кола, без да имаме склад, без да знаем точно, нали, какво, как ще се случат нещата. Ако сме имали такъв момент, в който сме си казали, няма да го бъде, не виждам да има някакво съществено развитие, в рамките на няколко буквално часа получаваме обаждане или нещо се случва, което всъщност кара този проект да се задържи. Всъщност най-накрая се самоиздържа и не само, започна да печели. Успеха на който и да е проект зависи от това, което ти влагаш в него. Ние се стараем да ставаме много рано. Предпочитаме да работим в ранните часове на деня, когато сме по-свежи, не сме натоварени, не сме изморени от нищо. Започваме винаги с медитация. Историята на Елена и Марина обаче започва много преди биопроизводството да чуе за тях. Ние с Елена се запознахме във втори клас. Впоследствие живота ни раздели. Аз заминах с моето семейство в Италия. Тя замина в Англия. Винаги още от деца нашата мечта е била да правим нещо заедно, да имаме някаква дейност заедно. И така след близо 15 години разделени. Се събрахме отново тук в София. Аз винаги съм имала предприемаческия дух, винаги съм се забърквала в някакви такива странни проекти. Елена учи маркетинг и психология в Англия. Работила на острова, а по-късно заминава в Берлин, където има успешна кариера като HR специалист. Обрат в живота й я кара да предприеме дълго пътуване из Азия. От много работа по офисите, която продължаваше много повече часове, отколкото беше обещано в договора. Накрая стигнах до точно това прегряване. Един лекар в Германия ми направи допълнителни кръвни изследвания, с които се видя, че имам Хашимото. И, за съжаление, неговото решение беше да ми връчи едно хапченце, което аз трябва да взимам всяка сутрин. И аз го попитах до кога. И той каза, ами, до края на живота ти. Това е момента, в който аз си казах, нещо трябва да се промени. Няколко пъти напусках работа с мисълта, че повече няма да се върна в офиса. По-скоро исках да дам на хората нещо, от което те наистина имат нужда и да по-скоро моята дейност да е свързана с някаква добра кауза. Направих курс за йога учител и след това исках да продължа да уча в тази сфера, затова заминах за Азия, където обиколих няколко държави с мъжа ми в рамките на 6 месеца. Идеята да заминем за Азия беше моя. Както всеки би си помислил, как заминаваш просто и така, и зарязваш работа и всичко, нали? И аз ти казах, виж, какво ние си слагаме една дата. Не знам как ще случи това нещо, не ме интересува, ще се случи. И така, целта оправдава средствата. Елена споделя, че когато започнали да живеят с идеята за това пътуване, много по-често сядали на вечеря в къщи, а не в ресторант. Тя спряла да се заглежда по витрините в търсене на поредната бърза покупка с кратко щастие. Така, семейната касичка за сбъдване на мечти се пълнела малко по малко. Планът беше за 4 месеца да заминем минимум и ако е възможно да останем 6. Така се получиха нещата, че дори по време на пътуването намирахме някаква работа като доброволци, където можехме да останем примерно с включени храна и спане. И след дългото странстване из Азия, Елена се връща в офиса. Но не като служител, а като човека, който заедно с приятелката си от детството Марина доставя здраве с плодове и зеленчуци.
отиваме към борсата да избираме плодове. Всички продукти, които включваме в нашите пакети, са абсолютно ръчно подбрани един по един. И вече сме натоварили продуктите, хубавите плодове и зеленчуци, които миришат божествено. Какво различава биопродуктите от другите продукти и защо да си купуваме био? В биопроизводствата е забранено използването на ГМО, както и забранено използването на синтетични пестициди, фунгициди и хербициди. Тоест, целта на биопроизводството е възможно най-много да се доближим до това, което е било едно време стария начин на отглеждане на земеделски продукти и на животни, без да се използва тежка химия, да се следи колкото е възможно повече естествения ритъм на живот на растението или на животното. При биото самата бранитба също се осъществява по-късно в момента, в който плодовете са по-зрели. Един от най-силните ни продукти на зимата са, разбира се, портокалите, които всички много обичат. Нашите портокали произлизат от една ферма близо до Солун. Сега имаше една много тежка буря в Гърция и де-факто фермерите нямаха достъп до насъжденията, до овощните дръвчета. Затова трябваше да изчакаме две седмици, за да утихнат дъждовете, за да може също и да се съберат самите портокали в правилния момент. Как спечелихте първия си клиент? Първият ни сериозен клиент спечелихме чрез LinkedIn. Всъщност първият ни сериозен клиент беше и доста голям клиент. Човешки ресурси. Те решиха да направят един екоден. След като техните служители ги опитаха, всички доставки на плодове станаха от нас. Интересното е, че ходихме на срещи с различни хора, които имат опит в стартъп сферата и опит в бизнес сферата. И те ни казваха, че вероятно но е по-добре да се насочим към малки компании, тъй като малките привличат малки или себеподобни и така нататък. Но ние решихме да се насочим към всички. Е, така и за вас ще почна сутрин да нося плодове и зеленчуци, да се грижа за здравето ви. А пък на обяд продължаваме с Дани и Светлето. Между другото, чудесна идея. И наистина, всеки един проект, интересен, оригинален, може да има успех и това с плодовете е чудесно. Така е, така е, но... И зеленчуците. И зеленчуците, да. Също, да. Плодове и зеленчуци, който не яде. Скоро си говори. Той голям не ще да порасте. С Илиан, когато на Фрънки му поднесат краставица, да речеме, той поглежда изключително притеснено и казва: ма как бе мен? Как ще го ям това? Аз да не съм крава. А крава е сладък.